Господа на всички. Има ли изморени тук на това място? Само аз ли съм изморен? Само аз ли съм изморен? А? Знам, че всички днеска сме работили, но вижте, аз вярвам, че има благословени хора на това място. Аз съм благословен човек да служа заедно с вас. Халелуя! На едно място само, братя, превъзходно. Това рядко се случва, но не е факт. Днес мога да ти кажа, че си най-благословеният син на Бога. Защото има специално за теб днес. За теб, защото си специален. И днес има специално за теб. Днес, утре, други ден. Има специални неща за нас. И колко хора днес чуха гласа на Бога? Ръце искам. Колко хора чуха гласа на Бога? Знаете ли, аз ще говоря малко върху авторитета на мъжа. Ще бъда максимално кратък. Няма да ми отнема много време. Аз като всичко това... Амин ли каза? Браво, Стояне, браво, благодаря ти, братко. Ще бъда максимално кратък, наистина. Искам да говоря малко върху авторитета. Днес много от мъжете почват да губят авторитета си, защото казват амин, когато ни трябва. Не бе, Стояне, това не е намик, бе, това не е намик. Това не е намик. Днес много хора губят авторитета си поради това, че чуват гласа на Бога и не го изпълняват. Разбирате ли? Значи, Бог, когато създаде Адам, повечето от това, което трябваше да проповядам днес, апостол му изпревари. Бог създаде Адам. Направи го съвършен. Съгласни ли сте? Всеки път, когато Господ слизаше, идваше Господ и общуваше с Адам. И го дисциплинираше. И това е авторитет. Колко пъти чуваш гласа на Бога, аз съм днес тук да ти кажа, колкото пъти чуваш гласа на Бога, това е авторитет за теб. Защото по този начин ти почваш да изграждаш. И най-голямото изграждане е да изграждаш авторитет. Да чуваш гласа на Бога е авторитет. Затова днес искам да ви споделя нещо относно авторитета. Но виж, много хора днес, говоря за хора, които са в църквата. Защото ние всички сме братя в Бога. Много хора днес, затова преди малко попитах колко чуват гласа на Бога. И слава на Господа, 90% си дигнахте ръцете. Но колко хора са с авторитет застават пред Бога? Знаете ли, Адам чуваше гласа на Бога и се греши. Аз не съм тук да го обвинявам, нито пък теб, но искам да ти кажа, че можеш да чуеш гласа на Бога и да се грешаваш. И грешките на Адам му докара смърт. Всички познаваме Библията, но Бог, когато направи човека Адам, го дисциплинираше само тогава, когато общуваше с него. Защото дисциплина е днес, ред и дисциплина е Бог, когато говори, Неговото слово е ред и дисциплина. Съгласни ли сте? Все още днес, докато Бог каза да бъде светлина, светлината стои, защото е дисциплинирана. Чу гласа на Бога и не може да се променя. Все още слънцето свети. Казва свети и за праведният, и за неправедният. Защо? Защото Бог го постави там. Бог каза. Той слуша гласа на Бога и стои там на място. Днес много хора чуват гласа на Бога и казват, ама аз знам цялото слово. Може би ти си един от тях, няма проблем. Дори от Битие 1 глава, 1 стих до Откровение, да знаеш всичкото, ако не си дисциплиниран, ще се грешаваш. Защото знаете ли, много хора днес казват, че грехът тръгна от Ева.
аз съм тук да ти кажа, че грехът тръгна от Адам. Защо? Защото докато Бог общуваше с Адам, той трябваше да дисциплинира Ева. И изтърва един даден момент да каже това, което днес апостол каза към църквата, към братята, че ние на враговете, ние не говорим с тях, ние само ги подминаваме. Точно това забрави да каже Адам на Ева, че когато гледа врага, само да преминава. Без да говори с него. И това е, вижте, днес много хора, много брати днес, окей, няма проблем, чуваме гласа на Бога. Допускаме грешки, брати. Допускаме грешки. Не дисциплинираме. Защо? Защото, вижте, може би и Адам не беше дисциплиниран от всичкото това. Аз искам да тръгна от Битие. Искам да тръгна от Битие. Ще чета в Битие 2 глава, 23 до 25 стих включително. А човекът каза, тази вече е кост от костите ми и плът от плътта ми. Тя ще си нарича жена. Защото беше взета от мъжа. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си. И те ще бъдат една плът. И двамата, човекът и жена му, бяха голи и не се срамуваха. И човекът, казва, и жена му бяха голи и не се срамуваха. Знаете ли защо? Защото ни познаваха грях. Днес много хора чуваха гласа на Бога. Вижте, представи си да си гол, да чуваш гласа на Бога. Какво ще направиш? Какво ще направиш? Веднага ще тръгнеш нещо, да се опашиш, да се скриеш, да скриеш по несрамните си части. Защо? Защото това накара да бягаме. Грехът да кара да се криеш и да изчезваш на някъде. Но тогава, когато Бог създаде Ева, даде я като жена на Адам. Адам трябваше да я дисциплинира, защото всеки ден той чуваше гласа на Бога, както всички ние. И тогава, когато Бог дирижираше нещата, всеки ден изпращаше и казваше слово, защото словото на Бога е живот. И Адам и Ева живееха поради това, че Господ говореше на Адам и той трябваше да говори на Ева. Днес много хора, много от братите в църквата се оправдават с жените си. Знаете ли, ще ви дам един пример. Когато една жена отива да абортирва, кой е виновен? Мъжът или жената? Всеки казва, дори и мъжът, който е приспал с жената, знаете ли какво казва? Айде, жената направи смъртен грях. Дама, ти посява в нея. Ти посява в нея. И тогава, кой направи смъртния грях? И този, който пося. И този, който пося, и той, смъртния грях се чете за него, да знаете. Днес много мъже в църквата, затова конференцията е мъжка. Затова само сме тук, братя. Защото, може би, ние не сме дисциплинирани. Може би, днес нещата не се получават, защото много от братята стоят модернизирано някакси. Или мислят някакси свръх. Неправилно, неправилно. Служат по този начин. Бог им говори, окей, няма проблеми, но изкривят се, нещата се изкривят, защото няма ред, няма дисциплина, хора. И по този начин се губи авторитета на мъжа. Днес, дори хората преди години казаха, че преди няколко време казаха, че трябва да има втори пол, трети пол, пети пол, 72 пола. И знаете ли, църквата ги поддържава, църквата се съглася, църквата върви заедно с тях. Църквата се, и като им кажеш, това не е правилно, стига, брат, дайте да се модернизираме, Да, но това е проблем,
тогава спираме да чуваме гласа на Бога. Или той Бог няма проблем. Той продължава да ни говори. Бог продължава да ни говори. Но ние някак си гледаме да модернизираме, да развалим авторитета. Това, което Бог е създал. Защото Бог, когато създаде човека, го създаде съвършен. Кажи, аз съм съвършен. И тогава, когато мъжът е съвършен, и тогава, когато всеки ден Господ ти говори, ти добиваш авторитет. И този авторитет, разбирате ли, много хора, днес много мъже почват да губят авторитета си. Днес много мъже, авторитета им пада до земята. Окей, това не е проблем в Бога, това е проблем на мъжете в църквата. Защото правят компромиси. Но виж, компромис е грях, хора. Компромис е грях. Докато ти си съгласяваш и казваш, вече имам и 2 деца, а третото не трябва, това е да абортираш. И ти си директно вързан. И ти си директно се грешил. Днес много хора, много мъже в църквата чуват гласа на Бога и продължават да се грешават. Това е падение. Знаете ли кога падна Адам? Когато се греши. Тогава, когато се греши Адам, дойде падението на Адам. Докато Адам не се грешил, докато Адам не допуснал грях в себе си, той беше окей, нямаше проблеми. Но преди малко четохме в Битие, 2 глава, в 25 стих казва, че мъжът и жената бяха голи и не се срамуваха. Защо не се срамуваха? Защото не познаваха грях. До тогава не познаваха грях. Но вижте, когато дойде падението в 3 глава, от 1 стих, вижте какво казва. А змията беше най-хитра от всички полски зверове, които Господ Бог създаде. И тя каза на жената, истина ли казва Бог да не ядете от дървото в градината? Да не ядете от всяко дърво в градината? Жената отговори на змията. От плода на градинските дървета може да едем, но от плода на дървото, който е след градината, Бог каза да не ядете от него, нито да се допрете до него, за да не умрете. А змията каза на жената, никак няма да умрете. Никак няма да умрете. Но Бог знае, че в деня, когато ядете от него, ще ви се отворят очите и ще бъдете като Бога, да познавате доброто и злото. И като видя жената, че дървото беше добро, вижте, змията какво каза на жената? Ще ви се отворят очите. Нали така и каза? Лъжата, която първо беше изказана към нея, каза, ще ви се отворят очите. Но жената казва, че видя плода и казва, дървото беше добро за храна и беше приятно за очите, дърво желано, за да дава знание, взе от плода, му яде, даде и на мъжа си да яде с нея и яде той. Затова се отвориха очите на двамата и те познаха, че бяха голи и съшиха смокинови листа и се направиха припаски. Ами. Тогава, когато те се грешиха, паднаха. Днес ти можеш да отиваш на църква, ти можеш да пееш заедно с хвалението, ти можеш да чуваш и словото на Бога, но да си в падение. Да си на позиция проснат и да си мислиш, че стоиш. И да си мислиш, че стоиш. Но знаете ли, грехът, Бог не се занимава с грях. Грехът те отдалечава от Бога. Грехът днес много велики мъже, както при малко чухме, много велики мъже падат от това, че допущат грях в живота си. Много добри мъже в църквата може би си познавал, може би познаваш и някои, които вече ги няма там. Защо? Защото грехът ги отдалечи от Бога.
грехът ги отдалечи от Бога. И те не са това, което трябва да бъдат. Знаете ли, какво е авторитет? Авторитет е да останеш в благодатта. Кой каза амин? Авторитет е да останеш в благодатта. А знаете ли какво е благодат? Ние всички знаем какво е благодат. Благодат е незаслужена милост от Бога. И тогава това е авторитет, ако ти останеш без да се грешаваш. Ако останеш в Бога, без да позволяваш, няма начин да ни минаваш през изкушение. Няма начин неприятеля да ни дойде. Може би, ако някой каже, че не е паднал в изкушение до сега, не му бяха предложени неща, ще излъжи. Но важно е да устояваме, брати. Господ е близо. Господ идва да вземе църквата си. Господ идва да вземе църквата си. Господ е толкова близо, но колкото Господ се доближава, да знаете, че грехът също. Изкушението също. Идват и приятели, почва да ти предлага неща. Но в Якова 1 глава, вижте там какво казва. Якова 1 глава, от 12 стих надолу казва: блажен е онзи човек, който стоява на какво? На изкушение. Защото когато бъде одобрен, ще приема за корона живота, който Господ е обещал на онези, които го обичат. Никой, който бива изкушаван, да не казва: Бог ме изкушава. Никой, който бива изкушаван, да ни казва, че Бог го изкушава. Но вижте, какво ни изкушава нас? Защото Бог не се изкушава от зло. Той никого не изкушава. А всеки се изкушава, като се завлича и подлъга от собствената си страст. И тогава страстта зачева и ражда грях. А грехът, като се развие напълно, ражда смърт. Преди малко четох в Битие 3 глава. Бог предупреди Адам. Каза му: от всички дървета след градината имаш право да ядеш, и ти, и Ева. Но от дървото, което е след градината, не дей да се допреш, не дей да идеш, не дей да отиваш до него, нито да се допираш до него. Защо? Защото само като отидеш там, ще умреш. Бог дисциплинира ли Адам? Бог няма проблеми тогава. Колко пътя Господ идва и ти говори? Колко пътя Господ идва и ти предупреждава? Ако ти приемаш, това е авторитет. Но ако ти този авторитет, т.е. Бог ти говори: окей, няма проблеми, но авторитета, той трябва да върви заедно с теб. Авторитета, Словото на Бога, който той ти говори, ти трябва да го придаваш. Авторитета, който Бог ти говори, а думите, които са на Бога, те са авторитет. И това, което ти казва Бог, ти трябва да го придадеш. Ти трябва да го живееш и да го придаваш на следващия до тебе, следващия на следващия, другия на другия. Така се изпълнява Словото на Бога. Адам изтърва Ева. Тя отиде по средата на градината, взе от плода и яди и даде на него. Авторитета на Адам падна. И той яди. И той се греши. И вижте, тогава казва, че това е грях. Но вижте, в Якова 1 глава, 15 казва: и като се разви напълно, грехът, като се разви напълно, знаете ли какво ражда? Ражда смърт. Те точно това направиха. Адам и Ева. Ядоха от плода на познаването на доброто и злото и умряха.
не умряха, не си затвориха очите, не се погребаха. Не бяха погребани. Но духовно общуването им с Бога спря. Бог пак дойде да ги потърси. Чуй добре. Бог няма проблеми с това. Бог пак дойде да ги потърси. Но те вече бяха мъртви. Те някъде се скриха и тогава, когато Господ извика името им, каза: Адаме, Ева, къде си? И Адам се обади и каза: ей тук, крием се. Защо? Жената, която ми даде, съгреши. Да, ама, братко, не обвинявай жената. Бог дисциплинираше теб. Бог днес за теб говори. Не позволяй да паднеш в изкушение, защото паднеш ли в изкушение, ще дойде грях. Дойде ли греха, той ще се развие. Ще почва да ражда смърт. Бог пак ще говори, пак ще търси, Бог няма проблеми. Но ви ще бъдеш духовно мъртъв. Днес много хора претендират за авторитет, но са духовно мъртви. Защо? Защото позволиха да се грешават. Бог, когато създаде Адам в финал, грешен ли го създаде? Той се греши. Той се греши и падна. Но има един човек в Библията, може би най-грешният човек. Най-малък на ръст, но най-грешният човек. И знаете ли кой той? Закей. Да ви говоря малко за Закей. Мисля, че всички сте чули проповед за Закей. Той беше на ръст, Библията казва, че беше на ръст малък. И понеже разбра, че Исус ще мина оттам, качи се на едно дърво и казва: само да го видя този Исус. Само да го видя аз, без да му кажа нещо, без да го поздравя, само да го видя. Така, физиономията му. И вижте, той, Закей, каза: искам да видя Исус. И Исус мина оттам и видя Закей. Исус видя Закей. И знаете ли какво направи Бог? Исус, знаете ли какво направи? Закей слез от дървото. Свали го от дървото. И казва: днес ще бъда. И Закей взе Исус и го закара в дома си. Закара го в дома си, седна Исус и веднага, знаете ли какво направи Закей? Казва: слушайте добре, колкото съм ги ограбил, връщам им двойно. И на те с лихвата всичко им давам. Окей. И знаете ли какво стана? Дайте да го четем, нали може? Чакайте само да го намерим. Лука 19 глава. След това Исус влезе в Ерихон и минаваше през града. И ето един човек на име Закей, който беше началник на бирниците и беше богат. Искаше да види кой е Исус, но не можеше поради навалицата, защото беше нисък на ръст. И като се завтече напред и се качи на една дива смокиня, за да го види, понеже ще да мине през онзи път. Исус, като дойде на това място, погледна нагоре и му каза: Закей, слез бързо, защото днес трябва да отседна дома ти. И той побърза да слезе и го прие с радост. И като видяха това, всички роптаеха и казваха: отби си при грешен човек. А Закей застана и каза на Господа: Господине, ето, от сега давам половината от имота си на сиромасите. И ако някога съм ограбил някого, връщам му четворно. А Исус му каза: днес стана спасение на този дом, защото и този е Аврамов син. Вижте, Адам беше праведен. Адам Бог го създаде праведен. Съгреши. Закей беше грешен. Всички казаха: този Исус не знае къде отива. Отива в дома на най-грешния човек. Но казва Исус в финал:
Днес в дома на този грешника дойде живот, дойде спасение. Защо? Защото чу гласа ми да слезе от дървото. И аз ще вляза в дома му, ще променя. Не само него ще спаси. Казва, към кого дойде спасение? Към целия му дом. Към целия му дом. Защо? Той взе Исус и го закара в дома си. Днес съм тук да ти кажа в финал. Това, което чуваш днес, като предупреждение, вземи този авторитет, закарай го в дома си. Исус ще спаси целият си дом. Ще дойде спасение там. Аз вярвам, че тези 3 дена ще бъдем благословени много. Аз вярвам, че Господ има какво да ни говори, какво да ни предупреждава, като мъже. Както някой беше казал преди малко. Бог ни е направил глава. И аз потвърждавам думите на тези братя. Бог ни е направил глава. И като глава в семейството си стои в авторитет. Стои изправен. Никога не позволявай да бъдеш изкушаван. Преминавай от това изкушение. Не му чуй гласа, не му обръщай внимание. Господ ти иска днес да ти каже, ще ида в дома ти. Ще спася целият ти дом. Нека да си изправим всички. Халелуя, нека да си изправим да благодарим на Бога. Халелуя. Боже, благодарим и ти, татко, за това, че ти си добър Бог. За нас днес вярвам, че всеки тук на това място е благословен Твой син. Днес ти изпрати Слово Божие. Дойде ни намери и ни предупреди да имаме Твой характер и авторитет Божий. Като мъже, като Твои синове. Днес, Господи, не искаме да имаме Твоят характер и Твой авторитет. Защото сме създадени по Твой образ и по Твое подобие, Боже. В очакване сме Ти да променеш сърца на това място. Да променеш животища на това място. В очакване сме всеки ден, тези 3 дена да чуем силно Твоят глас. И Ти силно да променеш животищата ни, Боже. Отвори широко устата си и говори на братите ми. Говори ни, Господи. Наставлявай ни. Живей в домовете ни. Твори в нас. И никога не искаме да изгубим характера Ти и авторитета Ти, Боже. Сега Те моля, разпусти ни със Твоят мир. И в очакване сме в утрешния ден. За по-добро, Боже. Бъди и остани с нас. Заедно Ти благодарим с братите ми. И Ти отдаваме цялата слава, Боже. Прими цялата слава. Амин. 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 Бог да бъде с вас. Бъдете благословени. Утре продължаваме в 7 часа. Някой има ли да каже нещо? Алилуя. Слава на Господа.